Защо почти всяко детенце не обича да му казват време е за сън или хайде полеглата? Защото може би винаги звучи като заповед, а децата обичат игрите и да имат другарче за сън. Книжката Таня и Мечо отиват да спят е много красива, с прекрасни цветни и успокояващи очите и иллюстрации. Историята е увлекателна и ще помогне на детето ви да заспи сладък сън. Таня и Мечо ще са вашите първи помощници родители в приспиването на вашето дете. Книжката е написана от психолог и сертифициран консултант по детски сън Мария Йонова. Ще ви помогна да преодолеете трудното заспиване и прехода, който маничето трябва да направи от игри към сън. Тази история ще ви помогне да намерите точните думи без да е нужно викане и повтаряне. Има ценни съвети, които веднага влизат в употреба. Към книжката ще получите и 15 карти с упражнения за сън. Книжката Таня и Мечо отиват да спят е една мила история за едно момиченце, което няма търпение да отиде в страната на сънищата.